Una. Veas, por. Не нуждаме ли някой да ме изхранва? Диспера меджа веднага. Не го взимай сега, докато стане 4 стака, не го взимай. Ей, на мен е едното. Готов съм за диспера. Явно. Ей, фанама, може 10 тиарда. Миничка, внимавай. Някой има диспиони на зомито. И шамава. Айди, двамата ги диспиони на меко. Идеално. Сега на 4 ли го можем? Па, зомито отново. Така, и аз съм готов. Бон, пазете се отзаде от мините малко после. Сега има мини отзаде. Спел, че ми трябва. Радош, мина е тук и така. Добре. Диспел. Диспел някакво чуеха. Имам. Мина. Пак ще ме слипне. Мина зад боса, внимавай. Аж ми е назад, Радо. Стой там. Браво, Любо. Диспел на Шадо. Взял съм. Диспел, мина зад боса. Значи трябва да се седи малко по-напред, защото да не тъпуш на мината. Така, на мен е едно. Някой диспел на Шадо. Те, диспел готов. Готов. Айде да пробваме една фаза, никой да не е. Те, пак на мен е едното. Готов съм за диспел. Браво. Е. Много добре. Вие забери. Диспел веднага и бяга. Малко по-бързо трябваше, имаш и мина. Нали няма мини, всичко точно добре. За сега не. Само ще кажа, къде има мина, че. Диспел... Браво. Некой... Добре, Радо го. Взема го. Пази се от мините. Бега зизи. Диспел на зизи. Браво. Айде, стойте сега, отхилнете и локът спили някой, никой не спи. Чакай, чакай, чакай. Чакайте, движете се всички заедно, защото винаги един приист остава и умира. Вот по-бързо се спопва, също. Ако трябва хил, кул да пускай. А, така, стой тука, стой, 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 стой. Айде напред. Та топка, не окажа. Ето, да ще изчакам. Добре, идеално, влизайте върху. Айде, влизай. Изчакай, ти още някой време назад. Малко хилче ми трябва. Не зна ли? А, дърпай бос. Тука, идеално, хил. Стъкнете се малко. Идеално, идеално, идеално. Идеално е, идеално е. Това стака ренгъра. Ай, убирам мините. Внимавайте са мините и лъча. Вземи го, там. Добре, лъча и екстра. Мини има. Ренгъра ще ги взема. Лъчовете, да не мина в средата лъч. От не. Да, вземи на една от задата. Мините, пазете се. Аз ще ги взема след 5 секунди. Аз съм на малко кръв, ще изчакам. Общо не е това. Взимам, къде да взимаш? Там. Мини в средата, внимайте. И двата лъча през мен. Нищо, добре, добре. Много е добре в момента. Много добре. Фокусирайте се и не правете грешки. Взимам. Вземи ренгъра мините. Позете се от мините. Това става ще вземам. Няма мини повече, не добре. Идеално. Мини. Вземи го. Обрах една, но ще взимам. Едно лъче на мене, е тук едно, добре, идеално. Ух. Нещо, добре. Може малко да ме подиспелни тия, ако ти имам. Не, ма как... Тия мини ще ги съберете ли? Чакай, сега ренгъра ще ги обере. Да, вито. Не ли, готово взимам? Обери ги. Аз ще взема другите, спокойно.
У нас ще взем аз обзор. Само да се... Кюнете Зизи. И Мейджо. Каунтер на гърна. Маго. Пазете се от мините. Аз ти имам да славам портал. Точно те е, браво. Служи. Ух, ти му удари. Еми... Чайте да дух. Небо. Там бие демидж, нищо. Пусна ли портал? Да пусна. Да пусне някой друг, бе. Аз ще пусна, бе. Да. Пускай. Чакай. Събирайте се тука да нахилват, стакнете се малко. По-вляво го пусни, ако може. Пуснете си, ако искате ти реда да оживите. Вините първи. Добре, само че тук бие демидж. Хилърски кулдауни, пускай. Пускай хилърски. Взел съм ги. Трябва ми малко хил тук. И на мен е малко. Браво. Аз умрях. Малко. И аз ще умра. Дърпай босса освен направо. Само да дойде лока. Стой, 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 стой. Лорлока и по... Айде дърпай. Дърпаме. Стак. Стак, стак за босса. Дайте Bloodlust. А, така, да. Но така не е стакът. Да, тук сте за време, да знаете. Аз ще, аз ще го държа няколко стака ренгар. Мръл, дай му да се... Мога тресни да ресни няколко. Дай, бе. А, стъкнете се да ми е хилва, че тук е ми джагор. О, стак направите. Так. А, Банков. Банков, браво си. Да. Ни дайте към нас, бе, стъкнете се. Тук демиджа ще е голям. Стак, само мърдате, когато има такива работа. А, при тази пулсираща бомба, какво да правим? Аз не, там не разбрах. Абе, това на бута, бе. Деми го. Ти е бе, това там. Демиджа става голям. Давай, давай. Хел яд. What the fuck? Какво става? Бомбите, с бомбите. Ну, погоди, то ясно, с бомбите. Кулдаун, защото ако има ти ползвай. Минута и половина, ако сдържите, така ще го свалите. Повече DPS наливайте. А, браво са, не се стаквай за сега. Банко също да не се стаква за сега. Браво са и Банко, стойте в страни малко. Теомисти, ну погоди, махнете се от стак. Махам се. Имам го рангара, сега демиджа ще е голям, почваме вече 5-6 стак. Няма как. В спирит линка. Всички, дефанзивни, офензивни, всички. Банков, ако можеш, направи ми по един камък да, да пият. Вземи го, рангара, вземи го. Да пробваме ли да взем Blessing of Protection? Ай. Идеално, идеално, идеално. Махна ли ги? Да, махна. Много добре. Супер. Вземам го. Айде, да му се сега. Хил яко, хил яко. Две хилърчета има. Какъв замах, бе? Аз само ще го държа, аз само ще го държа. Не, не знам, взима го по някакъв. Няма ли да падне, бе? Давай, давай. Няма ли да падне, бе? Не, само сервера да не крашнеш, тогава ще го видим. А, мочи, мочи. Удари се през устата. Айди, айди, браво. Удари се. Айди, старвах ми коня! Джи. Ебане! Айде, къде ни е сънки? Оле, ебала, гащички! Някой много ме дискалява, че? Ай, взимате един курт, сигурно. О, пилечки. Абе, сетите му ми падна. О, гащички! Всички имат гащи. Браво. Аз нямам. Това бъде старица от страха, бе. И аз нищо нямам. Дари ми голд, 80 голд. Лека рова, назове корова бакч, ледър, кейс маса, оф, къв ледър, какво е бак, бе, кейс маса. Няма със след, нямаш да запазни вещи.